Бизнесът предлага висшето образование да бъде безплатно, ако завършилите работят определено време в страната. Работодателите искат прием на по-малко студенти в специалностите с излишък на кадри и повече в тези, от които се нуждае пазарът на труда. В студиото са председателят на Асоциацията на индустриалния капитал в България Васил Велев и доцент Борислав Великов, бивш председател на парламента и преподавател в Минно-геоложкия университет в София. Добре дошли и на двама ви. Добре заварни. Здравейте. Идеята, господин Велев, за безплатно образование и после договор не е нова. Премиера поиска преди време за студентите по медицина. Даже се твърдеше, че има подобна практика в съседна Сърбия. Да, в Македония също такива елементи има и в Обединеното кралство и на много други места. Вижте, при нас има места за първокурсници повече отколкото са абитуриентите. Това също е заради демографския срив, да? Не, това е заради лошото управление или липсата на управление в системата на висшето образование, заради така наречената автономия на университетите, която се е изродила от академична автономия в феодална автономия. При 40% функционално неграмотни, според тестовете, които прави PISA, това е структура на ОИСР, не е някакво случайно NGO. Тоест на 15 години 40% са функционални неграмотни, а искаме 100% да станат висшисти. Това е абсолютно безсмислено и ненужно, още повече, че половината от завършилите висше образование се реализират на позиции, които не изискват висше образование. И това е едно прахосване на средства. Ние не апелираме да се намалят средствата за висше образование. Обратно, трябва да се увеличат, но да се съкрати драстично, рязко план приема, за да се повиши качеството на специалистите. Готови ли сте обаче да дадете, не да се намалят парите, но готови ли сте в качеството си на бизнес да дадете пари, за да се обучават всъщност по-добре студентите? Четирите представителни работодателски организации, тяхните членове, дават 86% от брутния вътрешен продукт, респективно 86% от приходите в бюджет. Само представляваното от мен група компании плаща 30 милиона данъци, осигуровки, консолидирания бюджет. Ние даваме достатъчно пари, като данъкоплаци, срещу което искаме качествен продукт. Такъв обаче няма. Равнището на обучение е много ниско. След като постъпат при нас на работа, завърши висше образование, започваме да ги обучаваме много често от първи курс на техникум. Много колеги казват, че по-добре да не ги бяха учили, изобщо те ги увреждат. Качеството е ниско, количеството е голямо. Трябва да се намали количеството, да се повиши качеството, средствата да се запазят или увеличат. Като се промени финансирането. Този принцип парите следва студента доведе до там, че се обявяват атрактивно добре звучащи специалности, привличат се млади хора, неориентирани или с грешна мотивация, които учат 4-5 години и след това работят на позиции, които не изискват висше образование. Това е едно прахосване на средства. И това се вижда, между прочим, и са направени първи стъпки за промяната. Намаляват се местата за първокурсници, като се съкращават правилно тези специалности, които са в излишък, които не се реализират на пазара на труда. Защо увреждате ли младите хора в университетите, феодално управление на университетите и не излизат подготвени в крайна сметка на четвъртата или петата година с бакалавърска или магистърска степен? Така ли е? И ако да, защо? Проблеми в образованието има още от забавачката, така да се каже, и те до голяма степен ще се подобрят, ще се променят в положителна посока и с новия закон за предучилищното и училищното образование. Преди две години в 43-то ново събрание ние приехме и промени в закона за висшето образование, насочени в посока тези университети, които дават по-качествено образование, да получават повече средства. И нещо много важно, което за господин Велев, за всички работодатели е важно, ние приехме, че в член 91, алинея 1, точка 4, че ще има приоритетни професионални направления и защитени специалности, където държавата допълнително ще влага средства за съответните студенти. И именно там може би е разковничето, за да може в най-кратък срок да се осъществят такива и законодателни
промени, разбира се, и подзаконни нормативни актове да се приемат, които да решат до голяма степен този въпрос. Тъй като този въпрос не е свързан само дори с намаляване на конкурентоспособността на българската икономика, индустрия. Нямаме лекари, нямаме сестри и други специалисти, които да се свързани с здравните грижи. И след време и най-добрите млади хора, ако по никакъв начин не бъдат задържани и този човешки капитал изтича от България, така без да се опитаме да го задържим. След време ще говорим, той сега се говори вече за демографска криза и тези инициативи на работодателите, като господин Велев, Асоциацията на индустриалния капитал в България и другите работодателски организации, са свързани именно с тази болка, която всеки от нас всъщност изпитва, че изтича човешки капитал и държавата за сега не прави достатъчно, за да го задържи. Въпросът е дали само държавата, защо най-добрите български ученици избират да учат или, ако са завършили университет в България, избират да работят в чужбина. Дали господин Велев не се чувстват достатъчно добре оценени тук? Това, че най-добрите български ученици, които са първенци в международни олимпиади по математика, физика, химия, учат в най-престижните световни университети, е добре. Не е добре това, че завършили висше образование у нас, заминават в чужбина и се реализират там на позиции, не изискващи и средно образование. Въпросът е защо и губят възможност да направят една добра кариера в страната. Доходите в страната се увеличават с изпреварващи темпове, ножицата се затваря и постепенно всъщност нетната емиграция намалява. Ако беше от порядъка на 40-50 хиляди първите години след демократичните промени, сега е от порядъка на 4 хиляди, 10 пъти по-малко. Но въпреки това този процес продължава. Подведени, подлъгани и поради недобре направена сметка за високи възнаграждения, не отчитайки, че това, което им се предлага, не е нетна заплата, даже не е брутна, а са разходите на работодателя за тях и чистото, което получават, е повече от два пъти по-малко от това, което им се обещава, заминават. Не, повече отколкото в България. Повече отколкото в България, съответно издръжката им е по-голяма и ако прави кариера в България след 5 години, се оказва, че той тук би имал повече, отколкото неговите колеги имат повече, отколкото той там, защото работи на позиция, която не изисква висше образование и цял живот ще работи такава. Тоест това е едно прехосване на висшисти, което... Решение ли е това задължително, което вие предлагате, да ги задържим с договор? Доцент Великов, според вас. Вижте, по принцип въпросът ви е хубав. Трябва да има стимули за младите хора да остават в България, нали, положителни стимули, увеличаване на доходите, което се прави постепенно, доходите действително се увеличават и скоро ще настигнат и средните европейски доходи. Така че скоро, това е едната страна. Скоро, според економистите, след 30 години. В някои сфери няма да е... Паритетна покупателна способност много по-бързо. И това също е вярно. Но все пак ние още сега трябва да вземем мерки, да се опитаме да ги задържим и с тези договори. Аз пак се спирам на този въпрос, тъй като не смятам да подам вече конкретно законодателно предложение, да бъде обсъдено в работодателските организации, което е свързано именно с тази възможност. След като държавата дава повече за приоритетни професионални направления и защитени специалности, за тях би трябвало да се вземат мерки, така че да се предложи на младите хора в непосредствен срок, примерно 1-2 месеца след като завършат, заедно с работодателските организации, работно място по тяхната специалност. Въпросът е обаче, добре, повече пари за инженери. Ще произвеждаме повече инженери, защото на бизнеса му трябва повече инженери. Но това, което каза господин Велев, те излизат от университета и след това започва обучение в дадената фирма Хикс, в която има дообучителен период. Защо? И случва ли се наистина така, това каза господин Велев, излиза инженера от висшето училище и след това фирмата влага още в неговото обучение. Защо не излизат готови? Една от причините е, че връзката, за която много се говори напоследък, но все още е много слаба, между бизнеса и висшето образование и средното професионално образование. Тук трябва да добавим. Говори от 10 години. Да, говори се много, но на практика нищо не се прави. Аз ще ви дам един друг пример, понеже тук става дума
за кредитиране на студентите, след това ако те не работят в страната и нямат ангажимент към обществото, а бягат навън, да връщат част или всичките средства, които са дадени за обучение. Но когато става дума за кредитиране, в Националния съвет за кредитиране на студенти и докторанти няма нито един представител на работодателите. Нито един. Защо няма, господин Валев? И ние това питаме. Всъщност не може да се говори за връзка, ако този, който в крайна сметка плаща, не участва в поръчката. Работодателските организации са узряли да заявят активно и отговорно участие в управлението на този процес. Такива примери в развитите страни могат да се посочат много. При нас имаме символично участие в едни настоятелства, които на практика не взимат важни решения. Това е въпрос за цялостното управление на системата на висше образование. Пак повтарям грешното схващане на текст от Конституцията за автономия на висшите училища. Там се говори за академична автономия. Не може този, който плаща, да няма думата в поръчката. В момента държавната поръчка продължава да бъде нерационална, макар и да прави стъпки към рационализиране. Струват ви се бавни ли тези стъпки? Да, струват ни се бавни определено. В момента се обучават и по икономика 47 000 студенти, администрация и управление 20 000, право 10 000, пиар близо 5 000, а инженери 7 000, по електроника, електротехника, машинно инженерство няма и 5000. Математика 435 души. Металургия 332. Това е във всички курсове на всички висши училища у нас. Да кажем обаче колко са... Ако гледаме завършващите, там е още по-тъжна история. Миналата година са завършили бизнес и администрация 16 000, наука за обществото 6500, а всички технически науки и професии по-малко от 5000. А всъщност това, което се търси на пазара на труда, това, от което индустрията изпитва глад и недостиг, са именно природо-математическите и инженерно-техническите специалности. И затова ние предлагаме и настояваме да се промени план приема. Първо, той да се съкрати. Качество, а не количество е нужно. Второ, да се преструктурира според потребностите на пазара на труда. И държавната поръчка... Какво означава да се преструктурира? Тоест да се намалят това съкращаване на план приема, да стане за сметка на тези нетърсени на пазара на труда специалности, които след това се реализират все едно на позиции за средно и по-ниско образование. Не е нужно обществото да плаща за тяхното обучение, като след това тяхното обучение не се използва. Говоря за икономика, администрация, управление, право, обществени комуникации и други подобни. И тези, които са по държавна поръчка, всъщност да получат безплатно висше образование, ако поемат ангажимент да се трудят известно време в страната или за български институции в чужбина. Тоест, тези, които не искат да учат това, от което има нужда обществото, са свободни да изберат други специалности, за което да си платят. Тоест това, което искате е да не са толкова много студентите по хуманитарни специалности, да бъдат повече по математически. Те могат да бъдат пак много, но да не плаща обществото данъкоплатеца за това. Тоест, ние да плащаме за толкова, колкото са нужни. Ако някой изпитва необходимост да учи също и не се е класирал в държавната поръчка или пък е отказал да подпише такъв ангажимент, той е свободен да се обучава платено. У нас има и много частни университети и държавните университети и също могат да обучават платено. Дали обаче няма да се стигне до обратния резултат? Просто младите хора все повече да продължават да избират чуждите университети, просто защото ще си кажат, ами аз защо да завършвам металообработка в България за 5 години, после да имам още 5 години договор за пари, които мен не ме устройват. И затова ще отида да работя в чужбина, да уча в чужбина и там ще работя и пак ще стана инженер на металорежещи машини, например. Да, дали няма да постигне обратния ефект, е въпросът. Възможно и такъв избор да направи някой, но, между прочим, и сега завършилите инженерни специалности се реализират при по-високи възнаграждения от завършилите право или икономик. Това показва рейтинговата система на висшите училища. Най-малкото се осигуряват на много по-висок доход.
Тук даже не говоря за IT специалистите, които са в пъти. За IT специалистите ще стигнем до тях. Говоря за инженери, да. Металургия, електротехника, електроника, машинно инженерство. Те се осигуряват на по-високи доходи, отколкото икономика и право завършилите. Има един ирационален избор обаче на младите хора и той трябва да бъде насочван, направляван и чрез икономически лостове. Държавната поръчка е един такъв. Платеното висше образование е свободния избор на всеки. Той също може да вземе кредит и да се учи не по държавна поръчка платено и после да го върне този кредит, като започне да работи. А когато е по държавна поръчка и се реализира в страната, просто няма да връща този кредит. Това е нашето предложение и такива модели работят. Вижте, в нашата конституция е записано, че при определени от закона условия образованието във висшите държавни училища е безплатно. То не е безплатно в държавните училища, безусловно. То е при определени от закона условия. И стигаме до въпроса, доцент Великов. Много ли са университетите? Като че ли не се стига с идеите за реформи и с идеите за промени, тук ще дадем повече пари, там ще дадем по-малко, но като че ли никой не стига до тезата всъщност колко са университетите в България и колко са необходими? Мнението е, че са множко, действително. Да го кажем направо. 50 и отгоре, нали така? Да, 51 или 52, зависимо от сега на коя акредитация е валидна все още, но така или иначе, броят е твърде голям и затова ние в предишно народно събрание приехме именно и такива законодателни изменения в Закона за висшето образование, които да по един естествен, да го наречем така условно начин, но с известна икономическа целесообразност, да намалим по възможност. Какво значи естествен начин? След като се плаща повече за университетите, които доказано дават по-високо качество, тези, които дават по-малко качество, постепенно какво ще се случи с тях? Включително и частни. Смятате, че ще се предадат сами и ще кажат, закриваме университета? Може би това е по-естественият път, отколкото чисто административно да бъдат закривани университети в България. Но имаме препоръки от Европейската комисия, които казват същото. Казват същото, че 5-6 изследователски университета, 5-6 по-приложни университета в България биха били достатъчни. Това е спорна теза, разбира се. 12 до тук станаха. Да, това е спорна теза, но все пак университета. Но все пак би трябвало това да го имаме предвид. Аз бих споменал само накратко за една много интересна кръгла маса, която беше организирана господин Велев и Асоциация на инвестиционния капитал в България преди няколко дена, където ми направи така много добро впечатление, че имаше председателя на Комисията по образование и наука Милена Дамянова, председателя на Икономическата комисия Петър Кънев. Министър също участваше. Така. Краси Вълчев. До края останаха тези хора. Йорданка Фандъкова. Хора, които са ангажирани, останаха до края. Очевидно, вице-премиера Валерий Симеонов, макар че той свети малко по-рано. Така иначе, хора, които са ангажирани, личи си, че вече е достигната критичната точка. И трябва да се направят законодателни промени най-напред, за да може да се тръгне от някъде. В момента се готви в Министерството на образованието и науката изменение в закона за висшето образование. Вярно, там като че ли повече нещата са свързани с тази академична автономия, която може би трябва да бъде регулирана по някакъв съответен начин. Как? Но е време там именно да се постави и този въпрос. И ние, тъй като аз имам също малък бизнес от 26 години, не мога да се меря с Стара планина Холник, това не трябва да казвам. Не е необходимо. Да, извинявайте, но все пак, след като човек всеки месец се чуди, нали, или не се чуди, но плаща 200 000 лева заплати, възнаграждение и така нататък на своите служители и сътрудници и вижда, че това, което пристига, действително се нуждае от дообучаване, трябва да се вземат мерки, за да може да задържаме хората в страната. Това изтичане на човешки капитал вече е достигнало една критична точка. И трябва да се комбинират методите на стимулиране, това, което вие казахте, поощряване с по-високи доходи и неизвестна принуда, там където ти си започнал да се учиш в приоритетни или защитени специалности, да бъдеш така добър или да работиш в страната, или да върнеш средствата за обучение. Защото вие казвате, може би металурзите няма да отидат да следват в България металургия. Нали, ректора Митко Димитров ще бъде недоволен от това, което ще кажа. Но пък от друга страна,
имаме много български млади хора, които следват специално тук, примерно медицина или за медицински сестри, за да отидат веднага в чужбина. Еми това нима не е някаква защитена специалност, която ние трябва да защитим, за да има кой да ни лекува след време. Това е политика по отношение на здравеопазването. Да, окей, това е държавна политика ясно. По отношение на висшето образование в България. Тя не е само за здравеопазване, макар че има връзка. Конкретно за лекари и медицински сестри, господин Валев, понеже споменахме IT-специалистите, всъщност видяхме какво се случи. IT-компаниите, които установиха острия недостиг, си направиха собствени академии и си обучават безплатно програмисти. И после си ги наемат на пазара на труда. Има ли проблем за останалата част от бизнеса в страната? Всъщност няма безплатно обучение. На определени места има безплатно обучение за програмисти. А вие защо мислите, че IT сектора не е част от бизнеса? Казвам, и останалата част от бизнеса не прави... могат да го направят. Останалата част от бизнеса не прави нещо подобно. Прави ли го и какво? Може да покажете ето тая графика. Всъщност тук се вижда кои сектори хранат България. Мехатрониката е номер едно в български износ. И това е първия зелен стълб. А ето този стълб е износа на IT сектора. Виждате огромната разлика. Всъщност машиностроението, електротехниката, електрониката са секторите, които изнасят най-много от страната ни. Много повече от цялото село, това е втората колона, от цялото селско стопанство, цялата хранително вкусова промишленост, фармация, производство на напитки е втория стълб. Третия стълб е металургията, след това е текстил и облекло, химия, нефтопродукти. Какво казвате с тези данни? Казвам ви с тези данни, че пиара на IT сектора е добър и там са взети мерки, включително и в държавното образование. Не са взети нужните мерки относно инженерите по електротехника, електроника, машинните инженери. Не са взети нужните мерки за математика, физика, химия. И това са секторите, които се нуждаят и от държавни стипендии, за да привлечат повече и по-способни млади хора към тях. Защото България е една сравнително индустриална страна. И трябва да спрем с този нихилизъм, къде е тая индустрия, за каква индустрия говорят. Ето ви, показах ви. Ние изнасяме 52 милиарда лева годишно. При 98-99 милиарда брутен вътрешен продукт. Тоест 53% ни е износа към брутния вътрешен продукт. И водещите позиции в нашия износ са машиностроене и електротехника. Тоест ние сме една индустриална държава. Добавената стойност в БВП в България е много над средноевропейската. И тази индустрия има нужда от съответните кадри. За тях, за тяхната подготовка, ние плащаме данъци. И искаме от държавата с тия данъци да подготви кадри. А доколко бизнесът... И позицията, ние ще ги харчим парите за каквото решим в висшето образование, а вие, ако искате кадри, платете още веднъж, е несъстоятелна. За каквото си искат ли доцент Великов харчат парите в университетите? Ами да, ето за икономика, за бизнес администрация, за администрация управление, за право. Това е, може би, малко силно казано от господин Велев, но на тази кръгла маса ми направи впечатление, че се оформя една обща воля, не само от страна на бизнеса, и от политическия ни елит. И това, което е като заглавие реформа на висшето образование, виждам, че е отбелязано там, ние не можем да чакаме за някаква коренна реформа. Ние трябва да правим, макар и малки стъпки, но и това е една малка стъпка, може би, да опитаме... Бизнесът казва бавни стъпки. Дори да са бавни, но трябва нещо да се направи. Примерно Йорданка Фандъкова ми направи впечатление. Тя каза, няма какво да чакаме. Нямаме време да чакаме. Това означава, че и политиците осъзнават, че сме достигнали вече критичната точка, която изисква действие. Петър Кънев каза, дайте да направим една работна група, каквото дадете от бизнеса, да го разгледаме, ще седнем заедно с Милена Дамянова и с Хасан Адемов. Те тримата така движат доста добре, доста неща. Да се опитаме и при този мандат на Борисов 3
да направим необходимото. Няма нужда да чакаме да има нови избори, да, или нови такова. Има добри предпоставки. Има предпоставки. И затова беше тази кръгла маса да даде един тласък, една подкрепа на реформата. Към министъра на образованието има създаден съвет бизнес образование и той почти всеки месец заседава. Там са четирите представителни работодателски организации и Министерството на образование. Добре. Има направени първи добри стъпки. Ние искаме да ускорим този процес. Самия министър Вълчев е много отворен към тези неща. Просто ако се върнем пак към висшето образование, трудно ще намерите друго място, където ректорите да се избират. И държавата, която плаща, да няма думата по този въпрос. Това е все едно, че в един бизнес проект вие да давате парите, инвестициите, но екипа, който сте наел да управлява проекта, той да си избере директор и директора да не се отчита пред вас, да прави каквото иска, но вие да не може да го смените. Може ли да си представите такова нещо? Добре, с оптимизъм завършваме разговора. Предстои да разберем какво ще стане. Аз държа да благодаря на вашата телевизия, че обръща внимание на този въпрос. Важно е да имаме по-голямо така обществено разгласяване на тезите, които са полезни за държавата. А задържането на човешкия капитал, пак се повтарям, може би, но е важно. Важно е не само дори за конкурентно способността на българската икономика и индустрия. Важно е за държавата да има млади хора, които да останат в страната и да създават семейства и деца. Да, и ако искаме да има държава, народ, нация тук, да, а не да се спасяваме поединично, трябва да се обсъдат сериозно тези въпроси. Благодаря и на двама ви. И ние благодарим. Така завършва денят на 11 май. Хубава вечер.